град. Айде, подводница Курск потънела. Баба Ванка предсказала, че Курск ще потъне подводница. Баба Ванка не знае, че има... Откъде знае Баба Ванка, че има Курск в Русия такъв? Има град такъв, бе. Да, такъв град. А пък тя предвидила, че подводница... Не е вярно, казала е за Курск, не е казала град или подводница конкретно. Да, това е проблема, че не е казала какво е. И всеки почва да нагажда. Баба Ванка е най-голямата миза. Ми да, тя е казала. Курск потъна ли? Потъна. Факт. Това е. Града или подводница? Курск. Няма как да потънеш. Курск потъна. Значи е познава, че ще потъне. Пък твоето съзнание, какво си е мислил, тогава е друг въпрос. Не е проблем. Аз пък ви казах, че 2026 година смят, че удари комета. 26-та. Добре, кажи ми ти като толкова е своен, в кое вярваш, май? Аз ти казах по цялото земя. Слабоки комисия ще удари земята и отива. Представи се, как така усещаш ли го? Помниш ли това нещо? Как казваш, че Бог е самия себе си? Не ми харесва направиш, това става. А къде е в това нещо самия Бог? Ти да се ранщаме, какво е това? Там ще е малко чао. Той ако спре, май не ще чуй. Тъпи се, продължаваме. Идея, звучи, четвъртия гледаме писини писи. Аз съм мога да кажа с камера. Текила. Значи 2005 ли? Или 2006. Сребра, не знаеш това. Паравета ти хвана. Бебето ми амо. Намали. Моля се намали. Айде намали бе тебе майка ми се. Намали, моля. Ма нищо не съм казал, къщи ги викам, аз не ще ми гледаш, на скин не познати неща. Вика, нямам пари, няма. И ми каза само да века. До една година ще идиш чужбина. Само това ми каза. И до 2 години това, което искат вашето семейство за апартамент. Тя отдема познава, че аз искам апартамент, като не разговарям с нея, ще си вземете ново жилище. Към не, повече не ми говори. След една година заминах за Англия, след 2 години взехме апартамент. Това психика не е или она кеп ма лъгала? Кеп не знае какъв е проблем. Замина за Англия, няколко месеца, не година. Аз това да говоря 2005-та, лятото изпраща в Сребра. Няколко месеца, не година.